Основната тема тук е демократизирането на възможностите, като се има предвид високата цена на проучванията във фирмите за алгоритмична търговия. В миналото тези инструменти исторически са били достъпни само за големи институции, независимо дали става дума за хедж фондове или инвестиционни фирми. Днес обаче ситуацията е такава, че тези инструменти стават достъпни за абсолютно всеки, за трейдерите в по-широк смисъл. Точно така. Това, към което се стремим в проекта Няро, е да демократизираме тази сила, да децентрализираме търговията и да предоставим на хората, на трейдерите, необходимите инструменти, за да могат те да изпълняват своите стратегии и да правят неща, които са далеч отвъд възможностите на един обикновен човек. Представете си и агент, който е на разположение 24 в денонощието, 7 дни в седмицата, взема решения за части от секундата в реално време и преработва огромни количества данни. Просто неща, които в миналото за един отделен човек биха били почти невънеможни за изпълнение, без зад гърба му да стои голяма институция, която да му осигури тези инструменти. Това, което се опитваме да постигнем в Няро, и мисля, че сме на правилния път да го направим, е да заличим разликата между инструментите, достъпни за големите институционални фондове, и инструментите, достъпни за пазара в по-широк мащаб.